Здравейте, робокчета! Реших да направя една ферма, да видим как ще се справя. Като за начало трябва да поразучим малко обстановката, да видим къде какво има, как мога да правя пари. Много хубава лента, чакай да цъкна малко тук, да видим какво ще стане. Те почнаха по-бързо да излизат. Усещам, че ще стана фен на Roblox аз. Какво ще кажа? Тя е много хубава игра. И аз да видим сега тук да си вземем паричките. Не съм се надявал, че така ще ви хареса Roblox. Това е била хубава тази игра. Почваме една дълга серия с нея. Не пропускайте да гледате. Абонирайте се. И следвайте това грозно бебе. Добре се справя. Какво ще кажете? Харесва ли? Ако ви харесва, коментирайте. Кой ти грозни беби да ти играе там, бе? Кой си ти, бе? Бебешон. Кой играеш ти? Roblox. Та с пардартата. Кой искаш ти, ма? Ходи са поеми дафинки. Това са по-грозни. На мен ли говориш, бе? Ще ви оставя малко да се разпера с тази дътата. Госпожица Ножица. После пак се върна. Ей, ела така, ма. Ела. Ела. Да се разкараш от така. Къде има едно даро. Като почна. Ще видиш ти госпожица Ножица какво прави. Я бяга от така. Виж го това, виж го.